Днес днешния час ще приготвим двойки. Сега кой ще изпитвам тук? Чакай да се замисля. Колю или Сарандиев? 3 days later. Мен госпожата няма да ме изпита. Господа, изпитайте ето Сарандиев, ето депресия. Изпитвайте Колю. То депресията. Колю! Депресия! Стига, бе! Колю на дъската вигнал! Защо пък видне? Да се замъра. Аз ще опратил. Пак ще вкарам депресия, неудачник. Сега, Колю. Колко е? Четка. Работа. Айде. То ти възпитай ли си, бе? Господине, равно е на 69. Ти, толкова се. Кам ти, че си луто е. Ти мамено свинче ли си, бе? Тръгвам си ти си луто, Ти лут ли си, бе?